Така, време е да започваме. Ето, това е колата Chevrolet Corvette 1974 година. На пръв поглед изглежда доста добре, но когато се приближим така, виждаме, че предишният собственик доста простоти е направил. Тук е китосвал по възможно най-гнусния и отвратителен начин. Тук трябва да има един такъв ръб, който да върви по цялата линия. Не знам защо го е китосвал. Това нещо трябва да го махна. Този мигач всъщност страни е червен. Той е бойдисан. Това нещо е много зле направено. Тук има разни такива малки дръскотини, пукнатини, които трябва да се отстранят. Тук има на места хрома се е предсакал, не знам дали ще мога да намеря някой да го възстанови. Като цяло вътре е по-тежко положението. Относно бронята, тук също доста зле. Бойдисвано с спрей. Не знам, тук също има доста забележки. Разни цепнатини, пукнатини. Като цяло иначе боята не е толкова зле. Но заради ето тези неща ще се наложи да я пребойдисам. Аз смятам да го изшкура. Общо ето ще гледам да си направя всичко сам, каквото мога. Да не се занимавам с други хора. Тези метални детайли също някога са били хромирани, както и този тук отпред. Някой е решил да ги бойдиса, да ги направи грозни. Проблема по-големия е отвътре. Така също изглежда, нали, прилично, но се започват тия цветя, които са отвратителни. На мен лично не ми харесват. Съсипали са хубавото дърво. Смятам това да го сваля и внимателно да махна цветята, да зашлайфам дървото и да го лакирам наново. Тук някакви колонки, които са въобще не на място в тази кола. И седалките. Това са седалките, които по принцип се водят ретро Рекаро. Но това не са оригиналните седалки на автомобила. За съжаление, в България много трудно бих се здобил с такива седалки, които да отговарят за този модел. А пък да ги поръчам от Америка ще ми струва доста скъпо. Като цяло това наистина е доста хубава седалка. Аз сега ще пусна една снимка да се види реално как трябва да изглежда. Очевидно, нали, е преправена и някой си оставил ръцете, както може да видите. Иначе вижте как е положението. Отзад има място, седи акумулатора. Тук имаш някакво отделение, което не знам за какво е. И тук имаш някакво друго отделение, което най-вероятно е седяло някога крик и някакви такива неща. Уплътненията са доста зле. По принцип тази кола се води тарга. Тези капаци се махат. Доста интересна визия има тази кола за 74-та година. Докато ние сме карали москвичи и варбурги и трабанчета, хората какви коли са произвеждали. Тази глупост тук, която някой си е направил, също ще я махна, ще изолирам тези кабели. Това е бибитката, която работи по принцип, когато колата е на контакт. Иначе таблата тук работят. Гориво, температура на водата, батерията, акумулатора де-факто, температурата на маслото и часовник. Това е другото нещо, което направо ме съсипва, откакто съм купил тази кола. Нямах търпение да дойде момента, в който ще го махна. Иначе реално самата кола с тези винтове, които виждате тук и така нататък, така си се произвежда. Аз ги гледах. Така са били по-грубо, не толкова внимателно изпипан всеки детайл. Но кожата по принцип хич не ми се иска да я сменям, въпреки че не ми харесва. Но това би ми струва адски много пари, ако трябва да сложа естествена кожа. А и не съм сигурен, че някой ще се намери да ми я направи по този начин, да ми я изпъне, да ми я опъне. Като цяло сега ще се съсредоточа върху волана. Тази глупост да я махна. Седалките. Куфара е тук. Започвам.